Добре. Значи това е PvP, DLX PvP, това е реклама на сървъра. Ето това е главния. Секунда. И това е хиди, голям пич. Така, значи това е... това са някакви тахекпсели, много сладки, виждате. Това е някакво крипърче, сладурско. Вътре мисля, че има... Да, вътре мисля, че има. PvP, това е... Мага как лагва. Видим? Добре, това значи... Ето това нещо. Ето това цялото. Значи тук, доколкото знаме, е PvP. Значи тук може да си цъкате един вид. Добре. Сега да преминем към спауна. Ето тази лента тук, ето тези тук, ето тези трите. Тук вие не може да се биете, тук се подзакрива един вид. Но когато излезнете ето тук, тук излезнете ли, и вече започва PvP-то. Както виждате, Welcome Soul PvP to PvP 3. Това е някакви съсинки, май. Да. Добре. Сервера за сега е нов. Така. Това тук е дупка. Сега няма да казвам. Поне на мен ми прилича на нещо подобно на това. PvP България, но нищо лошо няма в това, защото нали, то просто дупката е така, но иначе е съвсем различно. Ларповете покажи. Ларп, да ги видим какви са. Ларп лист. Ларп. Добре, да отидем на първия. Ларп, ларп. Това ли? Ага. Ага, и ето тук са ви ларп, например, сега джамп. И тук ви започва джампчето. Ето това е джампа, много сладурски. Ето това тук е целият джамп. Това тук е джампа, може би как се ще видим в момента какво става. Това е първо място, второ и трето. Това са си... Да, в смисъл, сега там няма айтем, в принцип, като поставят евентите. Ларп евент има ли? Да, ето това. Сега да кажа, дай ми паря. Че не трябва да вземам тия. Това е някаква явна система тук. Тук ще е ивента. Да се направи ясната пак. Добре, че как ти да е. Иначе, моля ви, джойнете сървъра. Няма да...
това е, вижте бахтяк. Това най-много ме дъха мене. Така да го погледнете. Далеч. Така. Какво друго още? Мага. Да, това е един вид от евента, нали? Това нали, не е целият евент. Да. Warp list. Warp list. Warp. Какво стана? House. Това е админ хаус явно. Тук не знам какво се прави, честно да ви кажа. Админ хаус гледам. Добре, това е някакъв хаос явно. И Warp Pyramid. Тук мисля, че имаше, тук има мисля, че PvP, тук нали тази такова, ако някой ви е един вид. Да, всичко се е тези пирамидата. Добре, за сега това е сървъра, но очаквайте много повече от сървъра. Значи този пич, тук погледнете го. Този пич. Да, вижте го какъв е пич. Той как да ви кажа, просто е невероятен. Доста добър сървър според мен е направил. Да се барна и аз тема, но да, аз просто си ги чатна. Виж тук, какво ще да покажа? Да. Видим къде се енчантваха нещата. Ето го, 24 левел. Тука, да. Тук ето. Сега да XP. Да, нямам permission за XP. Си енчантнем нещата. Така е. Къде е много голям това, много голям пич. Добре, тук може да направя поредица. И надявам се клипчето да ви е харесало. Моля ви, влезте вътре, се забавлявате и айде, чао!